Ами идвай ти. Аз няма да почвам сам. Е, почна ти, аз ще се появя. О, не, не, не. Идвай. Давай, аз ще се появя. Влизай веднага. Аре, ще ми кажеш името и аз ще влазам. Не. Аре, бе. Добре. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където се намираме в CloudCard и аз и Shadow Fox. Hello. Те играем в Phasmophobia и Ръла. То CloudCard са партньори на мърч дропът ни Back to School. Сайта ShopGaming.bg е направен на тяхната e-commerce платформа. В момента, както виждате, се намираме в техният офис, а четирима от вас, благодарение на тях, ще получат следните награди. Два Shadow Box бъндъла, един Shadow Bag бъндъл и един Switcher. Много добре. Като наградите ще бъдат изтеглени 5 дни след качването на това видео по време на един от лайфовете ми. Така че следете ги. За да се запишете, ще трябва да последвате мен и CloudCard в Instagram, а линк към профилите ни ще откриете долу в описанието. А сега да започваме с Phasmophobia. Добре, чакайте. И така, хора, вече сме в лобито, като тук са всичките предмети, които можем да използваме. Имаме фенер, с който можем да гледаме за пръстови отпечатъци, имаме EMF reader, имаме термометър, камера очевидно имаме. Като цяло абсолютно всичко от Phasmophobia без две неща, а именно DOTS прожектора и последното кое беше? Кое беше другото? Не знам, все това ще видите по време на играта. Както знаете, имаме право на три предмета, като единият предмет, аз който вече съм взел, е камерата. Неговата камера се води като дефолт предмет. Okay, аз ще взема фендерче, за да търся пръстови отпечатъци. Между другото. Ак ще се виждам по-добро, отколкото очаквах да се вижда. Друго, какво ще вземеш? Гей сега, тетрадката. Записане на духа. Може да ти напише нещо. Добре, окей. Ами, айде да тръгваме да търсим. Само един предмет. Еми... А нещо да спася, да знам. Ето какво кръст, нямаме кръст. Нямаме кръст, еми ще умираме. Какво да се прави? Добре, окей. Тръгваме на разследване. Така, окей. Васей, готови за битката. Тръгваме. Първото нещо, което съм си подготвил, е EMF reader. Добре, окей. Който работи на електромагнитни частоти. Да видим, по принцип най-лесно знаете, че духовете ги намираме с EMF reader или с термометър. Между сте видяли това? Какво стана? Само да намели ми се стори или остане да се пусна там. Но тук е светло, да. Окей, добре. Между другото EMF-а падна на 0, значи на там беше по-високо. Добре, тук се покачва. Реално ако се покачи поне малко да влезе към оранжевото, ще бъде доста добре. Ще има някакви показатели за духове. Аз мисля, че просто си губим времето, тук няма духове. Дали? Сега ще разберем. Буквално стои на 0. Абе, мени се, мени се. Това няма помогна, буквално. Така. Чисто е за сега. Та тишина обаче не ми харесва. Аз седам назад ли да гледам напред ли да гледам, да къде да гледам. Тук има някаква чаша. Какво? Някаква чаша, някой си я е забравил. Добре. Не знам дали ще погледам. О, о, о. Какво стана? EMF-а току-що се покачи от 20 на около 50. Добре. Но все още е на зелено. Да, все още е на зелено. Да оставим ли някъде тетрадката просто? Ами да, също ще бъде хубаво, то, защото ще бъде добре, да, така ако случайно пишеш, ще знаем, че е минало там. Къде ще оставим? Ето тук предлагам. Тук, да по средата? Да. По средата на нищото, добре, окей. Okay. Как решиш тук? Да, окей. Okay, не знам. EMF-а тук е най-нисък. Да, трябва това. Направо ще му оставя и включа химикала случайно, ако пише. Знаеш, какво ще му напише? Ако пише... Ако случайно тръгне да дава нещо, да е автограф. Еми, да си тръгваме от тука, ще чакаме да видим дали ще мине. Искаме автограф от духа, айде. Малко не вярвам, но зоната е доста голяма. Давай, сигурен съм в духа, ще оставя автограф. Чакай малко. Тая чаша допреди малко не беше ли пълна? Какво? Чакайте да видим за отпечатъци. Това дали се вижда на камерата? Има отпечатък. Ей, тука горе. Един. Едно се вижда малко. Да... Охо, я гледай тука. Тук има повече. Мисля, че има доста жаден дух. Има жаден дух, но няма отпечатъци. От остане интересно. Добре, значи... Включваме си нашето приложение.
И отбелязваме, че има... Аха, ултравиолет, така. Добре, това са нашите възможности сега. Има шанс да е демон. Нали, знаеш какво правят демоните? Какво правиха демоните? Те не бе... Хънтват доста по-рано. О, не, не. Еми, тук има отпечатъци. Което значи, че някъде в тази зона най-вероятно е и духът. Добре, знаеш какво? Аз мисля да се скрия тук. Знаеш какво? Дай да се върнем до спауна и не, да вземем... Не, ти се върнеш, аз ще се скрия тук. Да, да, мисля, че тук ми харесва. И да вземем термометър, а... Бързо към спауна. Да, окей, връщаме се просто. И изгасна. Окей, добре. Да, спауна ми харесва повече. Добре, в базата сме, взехме термометъра. В камера. И отиваме да видим дали ще засечем някакви температури там. Не знам, да ме срек. Аз ще да се отдалеча малко. Ако искаш, ти гледай. Защо? Какво толкова? Страх ли те? Да, да. Много е тъмно, лампите нещо се бават наистина. Така. Добре. Готов ли си? Фокс. Какво? Фокс. Какво? Тук е минус 7 градуса, брат. Чакай, какво? Къде? What? Минус 6 менят се. То, чакай, май трябва да тръгам. Май трябва да тръгам. Чакай. Аз съм тука, чао. Добре, ние сме сейф, Фокса обаче си нямам идея дали е жив. Какво става? Къде той е? Къде той е? Добре, как да излиза? Тирахме от имата. Сейф зоната отворена. Фокс. Добре, имаме от... Имаме отрицателни температури, още едно доказателство. Чакайте да отбележим. Имаме ултравиолет, имаме фризинг температури. Какви може да се духват? Аз ти казвам. Има само 4. Може би е демон. Почти съм сигурен, че е демон човек. Окей, хънто. Нещо мимик, демон. Много рано започва да ни хънтва. Така е. Смисъл, о. Чай. Той ще си щупи камерата, човек. Ако върна е демон, заобщо не е добре. Еми, аз между другото го видях да заобикава натам. И реално може да е писал в книгата, така че... Знаеш какво? Отиваме да проверим. Ти отиваш само, знаеш какво? Аз ще стоя тук. Да. Чао. Идеш ли? Ходи. Аз предлагам да сетнем камера там. Да. И да изчакаме да видим. Да, отивай. Добре, реално за камера ще ползвам лаптопа. Ще го оставя да записва. Аз ще стоя в 3 метра. Фокс. Да? Добре, изтичвам до там набързо. Не! Оле Боже! Да се вижда листа. О, не! Камерата няма батерия. Не, шегуваш се. О, не! Добре, оставям тази камера тогава. Добре. През това време да заредим това чудо, за да можем да видим кадрите. Се надяваме духа да мине през тетрадката случайно. Добре. Нека включим. Ето там имаме контакт. Той духа ще си тръгне, докато ти заради шоптоп. Затова ни е контакта. Добре. Окей. Включваме. Чакай, една секунда. Човек, виждаш ли какво се случва? Да, виждам. Добре, това означава ли, че е писал книгата?
Да. Добре, да отбележим, реално това трябва да бъде последното доказателство, Ghostwriting. И познай какво ни се е паднало. Какво? Не, не е демо, нали? Не. Не. Ами тук що ни е преследвал демон. И... Супер, какво ме накара да правя? Еми, отбелязваме го и да си взимаме кинтите и да си ходим. Let's go! Айде. Към вкъщи. Добре хора, готови сме за втори рън. Започваме с термометъра и ще вземе тази свещ с запалка. Случайно ако духът мине да я издуха, да видим откъде горе долу минава. Така че, давайте да видим сега какво ще се случи. Този път сме запознати с обстановката. Този път да, моля се. Не, нека не бъде толкова... Чакай. Ако може този път да не трябва да тичаме от духа. Това не зависи от мен. Зависи си от теб. Можех да не дойда. Така. Окей. Тя лампи обаче. Тя лампи. Не се взорваме на едва така силност. То реално зоната е кръгла. И... What the fuck? What the fuck? Защо? Добре, ето тук предлагам да запалим свеща в този ъгъл. Не е на най-доброто място. Обаче все пак. Между другото... Надяваме се изгасили това линия таска. Термометъра... за сега е доста топъл. 21 градуса. Добре. Да видим дали все пак ще мине от тук. Нека проследим. 21 градуса. Не. Това беше доста рязко. Лошо. Окей. Фокса се отдели от нас. Дали няма да умре. 22 градуса. То затопля. Аз не се бавам 22 градуса. What? Тук между другото има някаква извадена топка от коша. Най-вероятно духът е фърлял някакви работи. Здрасти, откри ли някакъв евиденс? Не, няма нищо. Човек, термометъра се вдига 22,2. Добре. Са представяш ли си той да ни е направил сауна и да се опитва да ни свари? Ау. Ще видим доколко ще се вдигнат градусите. Ако се вдигна на 30 си тръгвам. 22 и тук що се покачи 4. What? Окей. Okay. 30 си тръгвам. Странно. Хора, стана 22,9 градуса, става все по-топо. Я да видим какво става със свеща. Фокс, Фокс! Ghost event! Ghost event! Ghost event! Стимай! Правя снимка. Санитито ще ни падне. Чакай, чакай. Тръгни. Окей, добре. Достатъчно. Ghost event. Нека просто тръгнем. Да, чакайте да се върнем да обобщим. Ох. Леле майко. Така, между другото термометърът се покачи до 23,2 градуса. Значи фризинг температура няма. Добре, това сега ще го отбележим. Добре, отбелязваме, че няма фризинг температури никъде. И то всъщност... Дори в базата светлините мигат какво се случва. Ghost Orb-ове също няма. Всъщност може да има Spirit Box. Сега ще разберем. Добре, айде да се върнем там и да говорим с духа, да видим. Видяхме поне къде се спаунва. Абе, това чаш ли? Мисля, че да. Добре, няма нещо. Да. Включил съм нашият Spirit Box. Това ли е Spirit Box-а? Да. Окей. Okay. Are you here? Няма отговор. How old are you? Няма отговор. Я се отдалечи, може да отговаря, да. Знаеш, някой отговаря само да, на един човек. Okay. По-далеч. Окей, okay, окей. Okay. Ще стоя тук. How old are you? Няма отговор. Are you here? What's your favorite room? Не ме е разбрал. Интересно. Добре. How old are you? Аз май ще си почина. Така.
така. Окей. Нека го гледам от тук. Are you here? Да, май ще направи едно кафе, докато той приключи там. Говори! Каза, че е стар. Това не е добре. Това не е добре. Знаеш, че санитето най-вероятно вече е много ниско. Бокс. Добре, вече има някакви варианти. Мисля, че това е варианта, в който сега се тръгваме, вместо да започне да хънтва. Какво мислиш? Макаме и дот прожектора, защото нямаме. И имаме два варианта. Може да има пръстови отпечатъци. Знаеш какво? Аз си нося фенера. Дай да огледаме около спауна. Да. А, добре, окей, окей. Okay. Да вече видим случайно за пръстови отпечатъци. Има ли нещо там? Тук. Оу! Има доста мъжа. Оу! Гледай какво става върху този монитор. Оле, мале. Добре, може би върху прозореца. Човек. Това ръка. Това буквално ръка. Чакай, ще се види ли? Чакай. Виждаш ли го? Чакай, една секунда. Не, да удръпни го отдалече. Виждаш с цялата ръка. Да, чакай. Ето така. Сега ще се опитам да направя. Така ще се вижда. Дай. Ето, вижда се. Буквално се вижда. Има цяла ръка. Окей, добре. Чакай да отбележа, стой. Така. Има отпечатък. И вече знаем какво е. Какво е? Той е полтъргайст. Чакай, това означава, че ще хвърля предмети му аз. Добре, окей. Нямам идея. Ами добре, отбелязваме го и Фокс. Давай да си ходим, няма какво повече да губим времето. Okay. Добре, аз държа. Той си смени локацията, ние играме на Professional Pit. Какво? Чакай. Аз къде съм? О, не! Няма! Не! Настигаме! Свърши ми стамината! Не! Фокс! Изчезна, окей. Окей. Какво по дяволите? Мисля, че вас след това умря. Окей. Да, мъртъв е. Какво беше духа? О, не, добре, айтемите му така. Да, мерси. Това ще го взема. Така, човече съм те снимал. Добре. Нещо друго, фенерчето. Да, мерси, така. Окей. Добре, нека просто продължаваме напред. Така, това е достатъчно от мен. Айде, към вкъщи. Окей, така. Значи, оставам фенерчето. И нека видим, духът е полтъргайст. Да, духът беше полтъргайст. Окей, аз ендвам така. Айде, чао. И тъй хора, това бяха двете игри на Фасмофобия и Ръла, които направихме. Това е нашето чудовище. Искаме да благодарим на Ванката, че се справи чудесно с ролята на чудовище, при положение, че не е играл играта до сега. Като цяло мисля, че се получи доста забавно. Разбира се, някои неща нямаше как да бъдат направени, понеже реално са нереалистични, но все пак се опитахме да се доближим максимално до истинската игра. Надявам се да сте се забавлявали с този епизод. Да не забравите за раздаването, което правим благодарение на CloudCard, като за да се запишете, трябва да последвате мен и тях в Инстаграма. Линк към тяхният профил ще откриете долу в описанието, също така и за моя. Нещата, които раздаваме, ги видяхте в началото, все пак ще ви ги напиша долу в описанието. Ако искате още подобни видеа, щупете лайк бутона, напишете по един коментар и се абонирайте за канала ми. Благодаря ви, че гледахте. Чао и до скоро. Чао.